Камелия Аврамова и на най-невероятният арт-директор Антон Узунов. Уважаеми дами и господа, уважаеми гости, преди да продължим, искам да поканя един човек на сцената. Наричат го властта в модата. Моден гуру. Наричат го дори моден терминатор, моден корифей и даже министър на модата. Това обаче го забавлява, тъй като той не се взема толкова насериозно. И все пак, той е създател на първото българско телевизионно предаване за мода и стил Блясък. Автор и водеше на наистина ненадминалото и до този момент телевизионно шоу От игла до конец, което е най-влиятелното и популярно модно и лайфстайл телевизионно предаване. Той е първият български журналист, интервюирал така модни величия като Пиер Кардин, Пако Рабан, Александър Макуин и други. Обучил е над 3000 студенти, дипломанти и докторанти по мода, журналистика и връзки с обществеността. Това, разбира се, както всички знаете, е професор Любомир Стойков, председател на Академията за мода и автор на концепцията на тази вечер на София Fashion Week, вечерта на студентите по моден дизайн на новите лица на българската мода. Господин Стойков, заповядайте тук на сцената. Вечер. Има ли случайни неща? Не, разбира се. Казват, че случайността всъщност е мястото, където Господ се подписва с псевдоним. Не случайно и на днешната дата, 15 септември, традиционно културен и исторически много важен момент за всички нас, българите, първия учебен ден, решихме да проведем вечерта на студентите по моден дизайн, на младите модни таланти. Аз съм горд и за мен е привилегия, че за трети пореден път селектирам участниците в това шоу от средата на и от средите на студентските колекции, на студентите по моден дизайн, от Национална художествена академия, Нов български университет, Варненския свободен университет и Югозападния университет. Абсолютно съм сигурен, че вие ще аплодирате колекциите на тези студенти. Но ви моля още сега с много мощни ръкопляскания да поздравите и да благодарите на техните учители и на техните преподаватели. Защото те с много любов и всеотдайност предават знания, умения, опит и, разбира се, емоция. Каква мода, ако няма емоция? Спомням си, че на предишната София Fashion Week на After Party-то една красива и интелигентна дама, между прочим тук всички са такива, ми направи впечатление със своята външност, поинтересувах се дали това е Александър Маккуин или пък Долче и Габана или може би Кавали, но тя много гордо каза, че си е купила тоалета буквално от сцената и то естествено от студент по моден дизайн. Може би вече разбрахте и моя намек. И то е, купувайте студентските работи, инвестирайте в студентите, насърчавайте ги, ангажирайте ги, защото тяхно е бъдещето. Насладете се на тази вълнуваща вечер на студентската мода, на студентския стил. Хубаво настроение! Заслужени аплодисменти за професор Стойков. Нека да открием четвъртата вечер на София Fashion Week. Приятно!